текстове на Иван Хаджийски от Оптимистична теория за нашия народ, публикувани в периода 1930-1940 година. Искаме ли промяна? Защо спряха? Задайте се този въпрос. Какво се случи? Наистина, никой българин досега не е дръзнал открито да пораженства с песимистични теории за нашия народ. От никоя българска трибуна върху лицето на този народ не е хвърлена публично кал, която да е нужно да бъде мита с доводите на една оптимистична теория. Но това още не значи, че неразбирането на печалните факти, който дава нашият личен и обществен живот, не кара отделни лица и групи да правят повече или по-малко прикрито песимистични обобщения. А ако успеем да задържим това обединение за малко по-дълго време, ще постигнем определено резултати. И ако успеем така вече, и ако се научим да живеем по този начин, обединявайки се, вече може да променим света и наистина България да стане мечтаната страна. И до ден днешен ние купуваме в магазините чешки бархети, италианска коприна, френски гьон, английски вълнени платове, германски лакове, произвеждани в Габрово, Сливен, Русе или София. Трябваше за закон да наложим на производителите да слагат в написаните на чужд език марки знака БП. Хора, помогнете на България! Българи! Да върнем българите в България! Според мен най-важното трябва да има икономика в тази държава. Това е истината. Защо някой не се показа, примерно на телевизията от тия бивши управляващи толкова години, да каже кой съсипва тази икономика. Песимизмът на купувачите, досежно българското производство, обаче принуждава производителите да турят този предателски и изобличаващ знак на такова място в марката, където същият най-мъчно може да се открие. Думите българин и българска работа у нас често се употребяват като най-унизителни нарицания. Българинът в черните очила на нашето самоподценяване е онова двукрако без перушина, което населява сивите пространства от двете страни на Балкана и което заради парче хляб е способно на всичко. Бих променила... не бих променяла. Бих градила нови неща. Не бих променяла. Сега да се занимавам с стари работи, не. Ние не можем да се похвалим с особена социална дисциплина. Държавна вещ у нас е тази, която може да се обсеби без всяко гризене на съвестта. Такова отношение имаме въобще към имуществата на юридическите личности, общини, дружества, чието безнаказано докопване е чисто и просто геройство. И специален поздрав на банката, която не защитава българските граждани! Колко души гледат на държавата само като на институт, чрез който косвено се богатее, а не като на пряк извор на забогатяване? Колко пъти е прилаган законът за преследване незаконно забогателите чиновници, гласуван още през 1895 година? Че всичките тези частни компании, които са в България, спекулират се, че дават хляб на доста хора, но като гледаме, има 400 000 безработни в България. Значи този въпрос никой точно не може да каже, но хипотетично. Нали? Хипотетично се случи това, че определени сили, които имат интерес политически, подгряха напрежението, използваха млади хора, които, така да се каже, имат енергията и вътре в себе си заряда, и то абсолютно справедливо, и в крайна сметка те излезаха. Това правителство падна, обаче сега виждаме нещо много интересно, един феномен.
тока предстои да бъде повишен с 25% по съобщение на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, а не виждаме никакви протести в това хубаво време. Значи демос кратос, народа управлява. Трябва народа да управлява. Ако аз имах някаква власт, щях за всяко едно нещо да питам народа. Правиш електронно правителство, пускаш всяка седмица анкети, референдуми за всички въпроси, които искаш. После идват тези, които са избрани от народа, трябва да са по-малко, не 400 човека или 300 или колко. По-малко хора, наистина избрани, зад които стоят определени градове, групи. След това, като се види народа какво иска, какво решава по тия въпроси, тия сядат и изготвят законите, както народа е пожелал. Вярно е по-нататък, че понятията честност, чест, доблест нямат високи курсове у нас. Честният човек е онзи вечно измамван балама, който работи на доверие и не се запасява предварително с писмени документи. Един мой чичо, възпитан в патриархалните традиции на абсолютната честност, напразно се опитваше да стане член-съдружник в някои софийски фирми. Защо бе, Джанам? Съмнявате ли се в моята честност? Питаше той с отчаяно недоумение. Та тъкмо в твоята честност е всичката беля, бе отговорът. По време на избори, до кога ще се хвърлят милиони за Петроханския проход и до кога ще бъдем изолирани от останалата част на България? Ние част от България ли сме или не сме? Искаме такъв отговор. И затова е тази знаменита мисъл на Робеспиер. Нали знаете, че революцията се замисля от идеалисти, осъществява се от професионалисти и се използва от опортунисти. Искаме нашите баби и дядовци да живеят достойно, а не едва да си плащат сметките! Продължаваме напред, заедно до победата! Аз съм работила 27 години, съм отдала на медицина. И знаете ли каква пенсия ми дадоха? 229 лева. Може ли още сега да си разпределим това, което не сме произвели, което не сме спечелили? Дали сме разбрали, че всичко в живота ни зависи най-напред от нас самите? Шефовете не са виновни, защото те не могат да движат един човек или няколко човека да движат цялата страна. Ние сме хората, които движим страната. И в момента няма движение, затова така се случва. Защото сме пасивни. Ако сме активни и поемаме инициативата и отговорността за живота си в свои ръце, по-добре ще стане. Отговорността като да се обединяваме и да правим нещата, които искаме заедно. Защото никой не може да ни спре в крайна сметка.